Тук в това клипче, скъпи приятели, ще видим нещо уникално, което до сега, т.е. виждал съм в други музеи и предното ми посещение тук в НСО музея. Това е велосипед с странично моторизирано колело отстрани от 1914 година, което е било тогава идея на някакъв италянец още няколко години преди това, и това е произведено в Мюнхен тогава. Ето, погледнете какво е било. Вижте за какво става въпрос. Самото е колко гениално е било за онези години един нормален велосипед да прикачиш това нещо. Просто било е чудо тогава по улиците, когато се е движало това нещо. И това не може да се види навсякъде вече. Много трудно за продажба или някой да го има. Ето, виждате нормален велосипед с резервара отдолу, цилиндъра как е изнесен, карбуратора как е направо да пада долу горилото. Нали? И направено здраво и много сигурно за годините с 1914 година. МД Мюнхен Данциг. Така се води този модел от 1914 година. Наистина красиво нещо, което се заслужава да се види и говори за него. До скоро, скъпи приятели, поздрави от Мотовеси. Този екземпляр е в НСО музеум Неказол.